Тя не носи вина, разбира се. Ние говорим за принципи при раздаване на наградите. Аз сега искам да ви разкажа за една жена, която не е получила награда, но пък се бори с живота и заслужава според мен аплодисменти. Става дума за Колет Девито, която е млада 34-годишна жена, която има синдром на Даун. Завършвайки университет една година по-рано, тя се мести в Бостън с идеята да си намери работа. Само че чука на една врата, на втора, на трета и навсякъде я затварят и не й дават шанс. Тя обаче е жена, която обича да пече сладкиши, по-точно бисквити и решава един слънчев ден да стартира собствен бизнес. Този бизнес става толкова успешен, че в момента нейните бисквити могат да бъдат купени в 3 щата, плюс могат да се поръчват и онлайн. Тя наема в екипа си други хора, които дали страдат от различни синдроми, като цяло са хора, които по някакъв начин са отритнати от обществото и не им се дава шанс. Така че аз наистина много обичам такива истории, защото ми вдъхват страшно много куража в ежедневието и си казвам, ето, винаги има светлина в тунела и човек, ако някой не му дава шанс, трябва сам да си оттъпче пътеката и да си го нададе. И да не се отказва, да продължава да си. Аз съм много доволен от развитието на такъв тип хора. Аз си спомням и за мен е наистина един пример, едно момче, той вече е сериозен мъж, пак с синдром на Даун, който знаете какъв е символа на хората болни от Даун. Това са шарените чорапи. То не е заболяване, да, само да кажем, състояние, понеже е важно. Състояние не е заболяване, да. Да. Не са болни, ами просто го имат. Аз заболен ли казах? Заболяване, казвам грешка на езика. Синдром, да, то е синдром, да. Съжалявам, извиняйте, в никакъв случай не го смятам като болест, наистина. Но въпросният господин, за който ви говорих, знаете какъв е символа на хората с синдром на Даун? Това са шарените чорапи. Да. Всеки ден, ние особено в предаването, в деня на хората с синдром на Даун, носиме шарени чорапи. И това момче, то направи фабрика, огромна фабрика и разви жесток бизнес за фабрика за шарени чорапи. Най-различни чорапи на най-различна тема. И големи поръчки и така, един от добре развиващите се бизнесмени в щатите се намира, е позиционирана фабриката. Така че тези хора с синдром на Даун много често биват подценявани, а не бива. Имах едно любимо детско филмче за Корки. Корки Тачър се казваше момчето. То беше актьор с синдром на Даун. Трябва да ви кажа, че този човек играеше уникално, наистина. Детски филм беше, сериал. Живота на Корки ли се казваше нещо такова? Той има хора вече и депутати. Бяхме разказвали, че част от парламента на някои от големите нации, за Сюзан Бойл всички знаем. Тя може би даже от знаменитостите направи най-много, за да сме запознати със състоянието на синдром на Даун, която спечели X-фактор, ако не се лъжа. Тя да. Се яви за своя въобще никой човек не бива да бъде подценяван без значение от каквото идея. Да, аз обаче малко да сега... Една реклама трябва да пуснем естествено, но пък след рекламата ни предстои една среща с Албена и Илиан за клиф дайвинг. Аз за първи път чувам това нещо. Клиф дайвинг. Клиф значи, Юли? Единственият наш състезател по клиф дайвинг, който е скачал от 30 метра скала. Представете си. 30 метра? Да, аз до един път с много-много зор успях да скоча от десетака и то пирон надолу на Република сега Мария Луиза. Ма след много-много оговорки, а пак от 30 метра... Аз тук вече си видях живота на лента. Племенника ми скочи на рождения си ден от 10 метровата кула на Диана Батхора. А на мен се подкосиха краката, пък представям си какво е 30 метра. Да, ужас. Ужас. Страхотно. Дай да видим тази реклама и после. Скачаме. Нямам търпение да ги видя. Да, скачаме в рекламата.